Благодаря ви и честит рожден ден, които господин Асен Василев наложи. Също така, вие чухте преди малко и господин Асен Василев, той не е съгласен с такъв един подход по време на неговото управление. Министър Василев беше служебен министър на финансите, но вие чухте, той не е съгласен с това. Имат много други ходове, които господин Василев направи. На практика господин Василев обяснява, което господин Василев се опита да обясни при вас и всъщност какво налага според него, тъй като господин Василев не е участвал в създаването. Когато онзи ден господин Василев, още едно уточнение по отношение на това, което господин Василев каза. Така че господин Василев твърди, господин Василев забравя тази подробност. Мястото, което е заемал на финансов министър и господин Василев и предишните правителства, но в крайна сметка след дебати, след разисквания, тук трябва да се проведе много сериозен обществен дебат. Това е въпрос на анализи. Ние трябва да направим оценка на всяко едно от тези предложения. Съгласна съм, тук трябва да има дебат, наистина сериозен дебат. Тук отново трябва да се направи един много сериозен преглед и много обстоен анализ. Но това трябва да бъде обект на много сериозен анализ. Очевидно се е налице необходимост от анализ и от дебат по тази тема. Благодаря ви за участието. И аз ви благодаря.